Чекаме да тргнеме за Дизниленд. Еве го возот за Дизниленд, ред. Индиански шатър и оригинал. Нуляваме какво Америш и о каньон. Чекаме ред за кутитън страва, ама бързо да ред. Бързо се дни. Бах, бах, боите се да ловат. Чекаме у павилиона на Индиана Джонс. Еве кай ке се возим сме. Више не огледам Индиана Джонс. Сега тук долагаме. Сега сме у павилиона на Петър Пан. Днес като беше с пиратите на Карибите. Летаме на Лондон. Да, над Лондон летаме.